Надежи, благодаря ви. Много мило. Добро утро! Много се радвам да ви видя. Има излъчване, надявам се, всичко е точно. Добро утро и на вас, които сте на вашите екрани, малки и големи. Радваме се да сме отново заедно. Тези последни няколко седмици съм пълен с впечатления и преживявания. Толкова интересни неща се случват. Виждам Божията ръка да е непрекъснато върху мен. Аз правя много пропуски и грешки и това би коствало много тежки ситуации. Те се случват, но във всички тия тежки ситуации Бог се намесва и ние е държал на ръката си, в ръката си. Това, което много ме впечатлява е да виждам глад и жажда в българския народ за Словото и за Бога. Глад и жажда. Преди една седмица или две седмици ми се обади един млад мъж, който получил телефона ми от някой друг приятел, срещнали се някъде във Франция, на някакъв паркинг, и му казал две думи за Господа и му дава моя телефон. И това момче ме намери, откри ме, дойде в църква и се помолихме заедно и поиска прошка за греховете си, предаде живота си на Исус Христос. Нещо, което е потресаващо, красиво и благословено, без да съм го търсил, без да съм го гонил, без да съм го натискал. Сега, като заведохме моята майка и тъщата за 2-3 дена на морето, всеки ден един младеж и една девойка идваха да си говорим за Господа. И си говорихме така няколко дена, сутрин и след обед. И накрая тоя младеж предаде живота си на Господа и го кръстихме в морето веднага. Така че много съм впечатлен. Хората са гладни и жадни за Исус Христос. Чета във вестниците, че има огромна криза на доверието. Огромна криза на доверието. И си казвам, алелуя! Алелуя! Най-накрая трябва да разберем на кого да вярваме и на кого да не вярваме. Вярваме на Той, на който не трябва да вярваме, и на тези, а пък на Той, който трябва да вярваме, не му вярваме. И сега е крайно време да разберем къде може да сложим своето доверие. Така че нашия народ Господ работи и го подготвя за себе си, което много ме радва. И искам да женем заедно. Още нещо ще ви кажа, че огромна сила има в единството. Когато сме заедно, можем много. Можем много. Когато сме разпилени, сме слаби. И една от целите на лукавия е да ни разпилее, да ни скара, да ни настрои едни против други. Да говорим едни против други. Да се мразим едни други. Каква е тая глупост? Каква е тая глупост и това безумие и слепота? Да се плюеме едни други и да се бориме ни с други. Ще ви прочета нещо, което Господ е говорил чрез един от своите пророци и го е записал в своето свято писание. 133-ти псалом. Вижте какво ни казва там. Пророк Давид. Ето колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Ароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението и животът до века. Амин. Мога ли да ви помоля нещо? Събудили ли сте тази сутрин? Ако не сте се събудили, моля ви, събудете се. И кажете на човека до вас. Ето колко е добро и колко е угодно. Кажете му го на съседа. Обърнете се към ближния. Ето колко е добро и колко е угодно, му кажете. Братя, да живеят в единодушие.
Нищо не чух. Моля ви. Така. Колко е угодно? Колко е угодно? Много е угодно. Знаете ли защо е угодно? Защото там Бог е заръчал благословението и живота до века. Кажете му сега на съседа си. Обърнете се към него. Погледнете го. И му кажете. Защото Бог е заръчал там благословението и живота до века. Колко угодно, брате, да живеят в единодушие. Но не и сестри. И сестрите, разбира се. Виждате, че Господ ви нарича братя тук, сестри. Сестри, Бог ви нарича братя. Братя и сестри всички в един кюб. Така че, а да ви кажа ли колко е угодно на Бога мъжа и жената да живеят в единодушие. Съпруга и съпруга да живеят в единодушие. Да ви казвам ли колко е угодно? Много е угодно. И като го казвам това, само ще напомня и след това ще пристъпим към втората сцена на действие в нашата служба. Днеска има годишнини от сватби, така че тия, които имат годишнини, да не си ходят, ами да чакат. Оглеждам се да видя, тук го виждам Людмила. Жена ти къде е, Людмила? Тук ли или я няма? Знам, че има, разбрах, че имате годишнина. Знам годишнините на всички людмиловци тук в църквата. И Владимир и Светла се оглеждам да ги видя, но не ги виждам днеска, изглежда празнуват. Но както и да е, тия, които имат годишнина, днеска ще бъдат поздравени и ще спечелят благословение. А тая сутрин, със словото ще продължим, като между нас е пастир Благой Господинов. Не е с Марианчето, но следващия път ще я вземе и нея. Така че искам и се най-напред да му кажем добре дошъл. И Боби, заповядай. Имаме привилегията да слушаме Божието Слово. Слава на Бога за тая сутрин. Толкова е хубаво да бъдем заедно. И ще продължа с част от коментара за 133-я псалом. Не били вписани сестрите, защото нямали бради. Не знам дали го знаете тая шега. Истината обаче е, че всъщност ние всички сме едно в Бога. Апостол Павел казва, няма мъжки и няма женски пол, нали? Няма роб, няма свободен, няма грък, няма юдеен. Всички сме едно в Христос. И това е нещо, което прави царството на Бога. О, не може да го направи. Никакви програми на Световния съвет не могат да го направят. Но това може да го направи само царството на Бога. И аз искам тази сутрин да разсъждаваме заедно върху една тема, която винаги ме е вълнувала. И знам, че и тази сутрин ще развълнува и вас. Всъщност, вие знаете за какво става въпрос. Става въпрос за това, че живеем в едно царство, без определени географски граници. Но всъщност това царство съществува, защото това царство е в нас, то е сред нас. Това е Христовото присъствие. Искам заедно да отидем на Евангелие според Йоан и ще прочетем разговора на Пилат с нашия Господ Исус Христос. Това е 18 глава на Йоана от 28 до 40 стих. Тогава отведоха Исус от Каяфа в преторията. Беше рано сутринта. Юдеите не влязоха в преторията, за да не се осквернят и да могат да ядат пасхалната вечеря. Затова Пилат излезе при тях и каза: в какво обвинявате този човек? Отговориха му: ако той не беше злодей, нямаше да ти го предадем. Пилат им рече: вземете го вие и го съдете по вашия закон. Юдеите му казаха: ние нямаме право да предадем никого на смърт. Така се сбъднаха думите на Исус, с които беше посочил от каква смърт щеше да умре. Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и го попита: ти ли си царят на юдеите?
Исус му отвърна: от себе си ли казваш това, или други са ти говорили за мене? Пилат му отговори: нема съм юдеен, твоят народ и първосвещениците те предадоха на мене. Какво си извършил? Исус отговори: моето царство не произхожда от този свят. Ако царството ми беше от този свят, моите служители щяха да се борят, да не бъда предаден на юдеите. Моето царство обаче не е от тук. Пилат му рече: и така, цар ли си ти? Исус отговори: ти казваш, че аз съм цар. Аз затова се родих и затова дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е за истината, слуша моя глас. Тогава Пилат го запита: какво е истина? И след тези думи той пак излезе при юдеите и им рече: аз не намирам никаква вина у него, но вие имате обичай да ви пускам по един затворник за Пасха. Искате ли да ви пусна царя на юдеите? Тогава всички отново закрещяха с думите: не него, а Варава. Варава пък беше разбойник. Амин. Царството на Бога. Как попадаме в това царство на Бога? Трябва ли някакъв специален документ? Трябва ли някакво специално преживяване? И ще си отговорим на тези въпроси. Исус е отведен в преторията. Това е един комплекс, строен от Ирод Велики около 38 година преди Христос, в северо-западния край на Ерусалим. И това е управлението на римляните в Ерусалим. Имало е така възможност да отбранява северния край на Ерусалим, като имал чудесен поглед към храмовите дворове. Наречен е Антониева крепост, защото Ирод я построява в чест на своя приятел Марк Антоний. След като Исус е бил от двора на Каяфа, ние знаем цялата история, той е отведен при Пилат, за да бъде съден. И всъщност разговора, който прочетохме тази сутрин, е много запомниш. Дори и невярващите хора знаят тези фрази, които се запомнящи се. Едната е, що е истина. И всички свързват този въпрос на Пилат с диалога му с Христос. А другата е: моето царство не е от този свят. Или: моето царство не произхожда от този свят. Христос влиза в един диалог, в който Пилат не просто е объркан. Той не знае какво да стори. Защото когато ти застанеш пред истината, когато застанеш пред съвършената истина, трябва да избереш или страната на истината, или страната на лъжата. Няма средно положение. Няма положение, в което да не бъдеш от едната или от другата страна. Няма при Бога и в царството на Бога въздържал се. Такава категория няма. Няма междинно състояние, в което ние някакси да бъдем избавени от своята отговорност. Да вземеш решение означава да поемеш отговорност. И аз си мисля, че точно тук Христос имаше преди това. Срещайки се с Пилат, Пилат да поеме своята отговорност. Отговорност за вечната му съдба, която щеше да бъде определена от неговото решение. Дали да застане за истината, или да застане за лъжата. Има два свята. И тези два свята влизат в сблъсък. Светът на Бога, царството на Бога и царството на Сатана. Като предварително трябва да направим едно уточнение, че царството на Сатана нито е по-мощно, нито е по-силно, нито е по-мъдро, но е то царство на тъмнина. Там, където хората могат да бъдат заблудени. И целта на дявола е да заблуди хората. Целта на дявола е да ги
отмъкне от ръката на Бога. Само Христос може да измъкне човека от блатото, от кълта. И отварям една скоба за това, което се случва днес в страната ни. Като че ли има един фигуративен израз за мен относно цялата кал и тиня, в която потъват къщите на хората. Аз не искам да бъда пророк в този случай, нито искам да се удоволствам в това да разказвам за тези бедствия. Смятам, че всеки случай и всяка ситуация в тези градове, където пороят потопи много къщи, е изключително, изключително трагичен, драматичен и ние имаме своите съболезнования и желание да помогнем. Но тази кал, в която бе затиснат народа, има нужда да бъде очистена. Единственото нещо, което може да направи всеки един, е да очисти сам кълта си или с помощ на доброволци. Има един чудесен псалом, в който псалмиста казва: измъкна нозете ми от тинята, от кълта, и ги постави на канара, и вложи нова песен в устата ми, така че да не млъква душата ми, но да пее за тебе. И аз съм сигурен, че когато застанем именно на тази канара, можем да видим, че влизаме в царството на Бога. Сблъскаха се две системи, два свята, две царства, две идеи, две философии, две различни отношения към Бога и към истината. Светът на Пилат или светът на Рим и светът на Исус Христос. Нека да си представим как Пилат идва в Палестина. Той не е кой да е. Той е продукт на римската машина за завоеваване в късната античност. Той е продукт на онези амбициозни и кариеристични хора, готови на всичко, само и само за да се издигнат в положение да управляват и да потискат другите. Не е случайна фразата, характерна за древния Рим: разделяй и владей. Царството на Рим е царство, в което хората се разделят. Някой може да ми опонира и да каже, че по времето на империята на Рим светът се е бил обединил. Как се е бил обединил? С какъв инструмент се е обединил? С инструмента на силата. С инструмента на войната. Преди два века един известен човек на всички, който стана император на Френската империя, Наполеон, казва: аз завзех толкова много територии, толкова много народи, положих под властта си, но направих със силата си. Но има един друг, който с любовта успя да обедини хора в този свят. И това е Христос. Светът на Рим е безцеремонен. Светът на Рим унищожава личността. Светът на Рим потиска личността. Но светът на Рим щеше да бъде буквално обърнат. Ние казваме с главата надолу, но всъщност светът на Рим се обърна в правилната си позиция, след като Христос дойде. И вие знаете, само след три века този свят се обърна и стана християнски. Някой ще каже, можем да спорим, защото тогава църквата губи силата си. Аз бих казал не, защото истината винаги освобождава. Истината винаги прави царството на Бога да расте. Спомните ли си, нека да свържим това, което Христос казва на Пилат и това, което Пилат го пита, с оня сън на един древен цар. Само около 6 века преди Христос да дойде на тая земя. Царят се събуди обезпокоен, защото сънува видение. Сънува една огромна фигура. Всички се сещате за кого става въпрос. За най-великият цар на древността, цар Навуходоносор. И знаем от тълкованието на пророк Данаил, кой беше тази огромна златна глава. Знаем историята за всички империи, показани в тази фигура, в тази скулптура, да наречем така. Спомните ли си момента, в който царят вижда камък, който се отсича не с човешка ръка, който се стоварва върху нозете
върху стъпалата на фигурата и тя се пръска. И Библията казва там, че тя се пръсна толкова малки къщчета, че стана като прахта по гумното лете, т.е. на хармана, като прах, като някакъв облак от прах. И този малък камък започна да расте и изпълни целия свят. Царство, което няма да има край. Неговото владичество и сила ще продължат до вечни времена. Кое е това царство? Царството на Исус Христос. Царството на Христос къде е днес? Имаме ли географски понятия да опишем царството на Бога? Имаме ли хора, които да защитават неговите граници? Метафорично да. Имаме ли територии, за които ние да държим? Физически не. Но всъщност се казва, че всяко място, на което стъпи нашия крак, нашите нозе, Бог ни го подарява. Исус е осъден от Синедриона и той е пратен при Пилат, при тогавашния владетел на Палестина. И Пилат иска да знае основни истини за тази личност. Той му задава 4 въпроса. Ти ли си царят на юдеите? Какво си извършил? И така цар ли си ти? Какво е истина? Христос заявява на Пилат. Моето царство не произхожда от този свят. Моето царство не е от този свят. Отговорили ли сме си на този въпрос днес, християните? На кое царство принадлежим? Принадлежим ли на царството на Бога или на царството на този свят? Защото ако принадлежим на царството на Бога, някой ще каже, тогава трябва да бъдем тъпчени, тогава трябва да бъдем овчедушни, тогава хората трябва да ни манипулират, тогава хората трябва да ни използват, тогава няма да имаме глас в обществото и така нататък. За това ли говори Божието Слово? Не, Божието Слово не говори за това. Божието Слово казва, че когато принадлежим на царството на Бога, дори да бъдем в това състояние, ние продължаваме да светим и продължаваме да стоим за благословението на Бога. Имаме ли яснота днес по този въпрос? Как живеем? Живеем ли в този свят, който принадлежи на княза? Или живеем в царството на Бога, чието царство принадлежи на Него? Не сме от този свят. Няма как да излезем от този свят. Спомнете си молитвата на Христос в 17 глава на Йоанна. Само една глава малко по-рано. Където Христос се моли на Отец неговите деца да бъдат пазени от лукавие. Той казва, аз не се моля да ги вземеш от света. Но аз се моля да ги пазиш от лукавие, защото те не са от света, както аз не съм от света. Нека да ви прочита един цитат от един римски адвокат във II век след Христос по средата. Диогнет се казва. Този мъж пише за християните така. Християните не се различават от другите хора, нито по езика, нито по някакви външни особености. И все пак са съвършенно различни от тях. Те живеят в родината си, но се чувстват на гости. Ползват се от всички граждански права, а имат самосъзнание на чужденци. Живеят в тяло, но не живеят плътски, а по-скоро всяка са на небето. Подчиняват се на законите, но животът им е над законите. Те обичат всички, но всички ги преследват. Никой не ги разбира и въпреки това ги осъждат. Избиват ги, а те приемат смъртта като врата към живот. Бедни са, а обогатяват другите. Търпят лишение, а имат всичко в изобилие. Презират ги, а те благославят. Вършат добро, а ги наказват като престъпници. Бичуват ги, а те се радват. Това ми напомня на едно изказване на апостол Павел в Коринтините, където казва, ние станахме като измет на света.
Когато ни хулят, благославяме. Ходим голи, прибити, укъсани. Къде е самочувствието? На върха на вълната ли си? Или си потопен долу? Къде сме ние днес в този свят? Как влизаме и ставаме част от Божието царство? Единствено и само чрез новорождението. А няма новорождение без покаяние. Нали? Съгласни сме с това. Христос каза на този виден еврейски учител, че не може да види царството на Бога. Няма как да го видиш, ако ти не се новородиш. И още нещо му каза Христос. Ако ти не се новородиш, няма как да влезеш в Божието царство. И затова си казахме, че в Божието царство няма граници. Но Божието царство има духовна територия. И тази духовна територия е вътре в нас. Спомните ли си, Исус бе запитан от фарисеите, как идва Божието царство? И тогава Христос им каза, вие много се заблуждавате, защото Божието царство не идва така, щото да се види. И ако ви кажа тук е или там е, то е сред вас. За кого говореше Христос? Говореше за себе си. Говореше за себе си. Не каза ли Христос, първо търсете Божието царство и Неговата правда? И това е първата точица. После каза, Той е сред вас. После къде отива царството на Бога? Вътре в нас. Вътре в нас. Някой ще каже, приятелю, всички тези неща, които ми говориш, са много хубави, но те са твърде теоретични. Не са твърде теоретични. Това е въпрос на решение и въпрос на съдба. Да знае в кое царство искам да живее. Днес хората мило и драго дават да получат зелена карта. С години наред пускат да спечелят зелена карта и отиват в щатите да спечелят щатски паспорт. Други искат да имат австралийски паспорт. Други искат да вземат канадски паспорт. Други имат двойно гражданство. Двойно гражданство ли имаме спрямо царството на Христос? Дойде ми една мисъл, когато си пишех тази проповед за това, че има едно единствено царство, което ти можеш да наречеш отечество. Едно единствено. И това е небесното. По никакъв начин не съм антинационалист. Напротив, аз обичам родината си. Затова съм тук. Затова живея тук. Затова обичам приятелите си. Затова обичам колегите си. Обичам братята си. Затова се моля всеки ден за тая страна да просперира. И аз искам доброто и благото на този народ. Защото човекът, чието царство е небесно, той живее здраво, стъпил на тая земя, работейки здраво за мястото, на което Бог го е поставил. Ние не сме като някои хора, които само сме вгледани в небето и чакаме всеки момент Исус да дойде. Да, аз го чакам. Но аз знае, че Бог ми е поставил тук да бъда за благословение на хората. И аз вярвам, че когато Бог ми е призовал и че с Неговата помощ и сила ми е поставил ръцете на работото си, ме е предупредил да не гледам назад. Защото Господ го каза, ако ти гледаш назад, ти не си годен за Божието царство. Колко пъти ние сме изкушени да погледнем назад? Колко пъти сме изкушени да потърсим алтернативи и да вземем решение с предишния си инструментариум? Нали? Но всъщност погледът ни е фиксиран от това небесно царство. От това присъствие на Бога в сърцата ни, което ни прави различни. И затова сблъсъкът между отговора на Христос и питанията на Пилат беше огромен. И до ден днешен се помнят тези фрази. Вижте как се съдържали гражданите на Бога, на Небесното царство в Евреи. Автора на Евреи каза в 11 глава, това е главата на героите на вярата. Всички те умряха с вяра, без да получат обещаното, а само отдалеч го видяха,
приветстваха го и заявиха, че са чужденци и пришелци на земята. С тези думи те дават да се разбере, че търсят отечество. Ако бяха мислили за онази земя, от която бяха излезли, щяха да намерят възможност да се върнат. Но сега те се стремят към по-добро, т.е. небесно отечество. Затова Бог не се срамува от тях да се нарича техен Бог, защото им е приготвил град. Амин. Моето царство не произхожда от този свят. Защото ако то произхождаше, служителите, които са верни на мен, щяха да се борят да не бъда заловен. Какво стана с служителите? Ами служителите се пръснаха. Царството на Бога има друга конституция. Има други закони. Но само си помислете за миг, колко пъти в живота си ние сме изкушени да боравим с друг инструментариум. Да боравим с средства, които Бог не ни е позволил. Какви са законите на Божието царство? Законите на Божието царство, че по-малки е по-голям. Как ли не? А по-големият е по-малък, нали? Само преди кръста отиват двама апостоли и казват на Господа, всъщност майки му отиде да ходатайства, искам да ги сложи за министри. Парафразирам го. Когато дойдеш в царството си, един е отляво, другия отдясно. Какво каза Господ? Ми вие не знаете какво искате. Защото царете на народите господаруват над тях. Но между вас няма да бъде така. А по-големият ще стане по-малък и ще стане служител на всички. Спомните ли си тази илюстрация? Исус в скута му, в неговия скут малко дете. Той е по-голям. Къде е нашето днешно християнско смирение? Защото един от законите на Божието царство е смирението. Да живее смирен. И старите пророци викаха, какво Господ иска от тебе? Да върши справедливост, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. Затова царството на Бога е непоклатимо. И то ще остане непоклатимо тук и във вечността. Това не е царство, което няма да издържи на вот на недоверие, нали? Ние сме свикнали с да виждаме такива неща да стават. Искаме вот на недоверие, на доверие. Няма как да падне управлението на Бога. Бог стои, Бог управлява, Бог държи този свят. Амин. През последната година учихме няколко книги. Миналата година учихме Даниил, тая година завършихме Откровение, както вас преди 2 години. И знаете ли, това, което остава в мен в изучаването на Словото Божие, Бог управлява. И Бог не е изпуснал контрола. Той е победител, Той е царят. И пред Него ще се поклони абсолютно всеки. Това, което днес имаме като параметри на граждански управление, ще се разклатят, няма да устоят. Защото те са изградени по друг начин. Друга е тяхната визия, друг е техния стремеж, друга е тяхната цел. Единствено и само чрез Бога може да има мир, равенство, братство, както твърдяха предишните наши национални идеолози. Само чрез Бога и чрез никой друг. Защото Неговото царство не произхожда от този свят. В същото послание на евреите, което ви прочетох преди малко, в 12 глава автора казва как един ден всичко това, което е временно, ще се разклати. И той казва в 27 стих на 12 глава до 29, думите още веднъж означават промяната на непостоянното, понеже е сътворено, за да пребъде непоклатимо. И тъй, ние понеже получаваме непоклатимо царство, нека бъдем благодарни и да служим на Бога, така както му е приятно, с благоговение и страхопочитание, защото нашият Бог е всеунищожителен
огън. Какво е царството на Бога? Непоклатимо. Какво е моето отношение към Неговото царство? Нали, като ми е добре, ще съм в царството на Бога. И ще имам едно гражданство, един паспорт. Като ми е зле, ще се преселя в другото царство с другия паспорт, защото аз имам двойно гражданство. Нали? Библията каза, че онова, за което Бог ти е призвал, е царство непоклатимо. То няма как да бъде мръднато. Няма как да бъде свалено. Бог не може да бъде детрониран. Дори ние да си го детронираме от мозъка и от сърцата си, Бог продължава да управлява. Да бъдеш част от това царство не е въпрос на интелектуална опитност. Да, въпрос е на покаяние и новорождение. Защото след като се покаеш и след като се новородиш и приемеш духът на Бога, ти ставаш част от това царство. Ти получаваш духа на Бога. Библията ни казва, Неговият дух с нашия дух свидетелствува. Какво? Че сме Божии синове, Божии дъщери. Ти просто не си само един гражданин, който носиш отличителни знаци в своя паспорт и картичка. Ти принадлежиш на Него със сърцето си. Ти имаш връзка духовна. И Бог те е вързал с тази духовна връзка. Затова въпросът да бъдеш това царство не е просто въпрос на интелект, на опитност, а въпрос на благодатна отговорност. Как доказваме, че принадлежим на Божието царство? Когато благославяме, ако са ни хулили, ако са засловили, да се молим. Ако са ни крали, да дадем. Благодатна отговорност, практическа опитност. Апостол Павел казва, царство на Бога не се състои само в думи, нали? Царството на Бога се състои в сила. Исус проповядваше царството на Бога. Благовестието на царство. Как? Ходеше навсякъде, обикаляше селца и градове и изцеляваше болните. С една дума бесовете бягаха. Болни се изцеляваха. Благославяше, умножаваше хляба и рибата. Хората се храниха. Тълпяха се да го слушат. Защото благовестваше Евангелието, царството. Как го посрещаха хората? Преди да бъде разпънат. Ето твой цар идва, въседнал на осле, рожба на осица. Как този цар влезе? Толкова смирен и толкова кротък. Заставайки пред Пилат, със сигурност Пилат беше с отличителните знаци на римски аристократ. С бяла туника, с червен шал препасан, с специфичната римска навита на масурчета причещица, с златен пръстен, символ на неговата власт за Рим. И пред него застава един юдеин, прашен, прибит, оплют. Стояш несмутен, но изпълнен със сила, знаеш защо е там. Знаеш какво ще се случи с него. Знаеш къде отива. И знаеш резултата от неговото дело. Как стоим днес? Знаем ли защо сме тук? Да си покажем своите способности, колко сме добри, колко сме красиви. Или да покажем неговите превъзходства. Защото неговите превъзходства нямат нищо общо с моите превъзходства. Нали? Купнеже на истинския вярващ е да дойде твоето царство. Неговото царство е царство на светлината. Затова и казах, няма междинно състояние. Той ни избава от тъмнината и ни преселва в царството на светлината. Спомните ли си апостол Петър в своето послание говори, че вярващи са какви? Втора глава, първо послание, 9 стих. Той каза, вие сте царе и свещеници. Святи хора, свят народ. И Бог ви придоби, Бог ви изкупи, Бог ви пресели от тъмнината в светлината. За какво? Каква е целта на Бога? Да показвате Неговите съвършенства. А Неговите съвършенства не е гола амбиция да покаже кой съм. Неговото съвършенство е да покаже
кой е Исус в мен. И това са неговите параметри относно ежедневната ми практика в него. Аз приличам на моя цар. Ако ти си гражданин на царството на Бога, ти ще приличаш на своя цар. Различен живот. Различно мислене. Различно поведение. Различно отношение. Различни ценности. Различен светоглед. Не можем да приличаме на този свят. Ние не сме хора, които не живеем в този свят. Ние сме тук. Но Библията казва, ние сме странници. Ние сме пришелци. Ние сме чужденци. Вижте колко още сравнение дадени в Библията за гражданина на Божието царство. Колко много са те. Всъщност, когато ви разказвам тези неща, аз си мисля за себе си, за моя собствен живот. Доколко аз съм оставил този цар да управлява моето ежедневие, да управлява моят език, да управлява моите очи, да управлява моите уши, да управлява моите ръце, да управлява моите нозе, да управлява сърцето ми, да ме води според духа си, а не да искам да вървя според плътта си. Нали? Ние си мислим, че сме се справили с тези неща. Уви обаче често пъти се катурваме и падаме. Озоваваме се от другата страна. На много места Библията, особено в Новия Завет, имаме притчи относно царството на Бога. То е оприличено като мреже, оприличено е като скрито съкровище, като бисер, като квас, като синапено зърно, като 10 девици, като сватбено тържество. И още всички тези истории, всички тези притчи, ние нямаме време сега да ги разглеждаме, но те говорят колко много имаме нужда да преживяваме царството. Не е въпрос само да запомним определени цитати от Божието Слово, а да ги практикуваме в нашето ежедневие. Всеки ден, с най-близките си хора, да ги благославяме, да им помагаме, ако са объркани, да бъдем близо до тях. И това са неща, за които ние трябва да си мислим. Божиите хора разбират тайните на Небесното царство, така каза Христос. Разказвайки притчи, той разказваше тези притчи, за да могат да разберат важни духовни принципи. Притчи от ежедневието. Какви са гражданите на Божието царство? Само отгърнете Матея 5 глава, блаженствата. И там ние четем, че гражданин на Божието царство е смирен, но блажен. Скърбящ е, но също блажен. Кротък, отново блажен. Гладен за какво? За удоволствие. Гладен за правда. Наскоро си мислих колко много искаме справедливост, нали? О, ние искаме справедливост в България. Искаме да бъдат наказани лошите хора. Искаме справедливост, искаме престъпниците в затвора. Искам да ви кажа, приятели, че това, към което аз и ти трябва да се стремим, е нашата лична справедливост. Тя идва от Христос. Ако към мен не са били справедливи, аз не бива да спирам да бъда справедлив. Нали? Ако аз не мога да постигна справедливост някъде, където съм, не бива аз да спирам да бъда справедлив. Не бива аз да спирам да бъда правдата на Бога и моите телесни части уръдие на правдата. Аз не бива да спирам. Това как се отнасят към мен, никакво значение няма. А, как ли не? Когато ме пренебрегват, когато говорят зад мен, когато не ми се усмихват, често пъти учи на тези неща децата си. Защото виждам колко днес младите са амбициозни и изнервени. Как искат да постигнат на всяка цена целта, за която са. И аз си мисля, че взаимоотношенията са най-сложното нещо днес. Затова Господ ни каза, това, което искаш на тебе да правят хората, това и ти иди прави на тях.
Това е смисъла на царството на Бога. Гражданин на царството на Бога е милостив. Той е чист по сърце. Той е миротворец. Той може да бъде гонен заради правдата. Може да бъде хулен заради него. Но той е всъщност блажен. И както Людмил днес спомена за единството, Господ ни каза, че ако царството му е разделено, няма как да успее. Сам той го каза, всяко царство разделено против себе си няма да устои. Какво е днешното царство на Бога? Как живеят домовете ни? В съзвучие ли сме с своите съпрузи и съпруги? Единни ли сме в духа? Благославяме ли се взаимно? Живеем ли с желанието да помогнем на другия и да го смятаме по-горен от себе си? Място, в което Бог ни е поставил, служим ли от сърце? Или просто гледаме да манипулираме някой да извърши нещо за нас, което ни се иска? Или ние първо тичаме да помогнем на другите? Обикновено можем да бъдем проверени и сме проверявани, а и хората са проверявани. Когато имам нужда, на времето, когато бях малък и бях ученик, винаги първи дигах ръка, ако има нещо да помогна. И те ме викаха на тегач. Не си мисли, че съм на тегач. Ако искам да помогна и ако си изтървал чантата, да се спусна да ти я дам. Ако паднеш да подпра, да те изправя, нали? Не да гледам просто отстрани. Практически, как живеем? Деяния на апостолите казва за църквата, че имаше едно сърце и една душа. Ходеше в утехата на Божия дух. И Бог всеки ден умножаваше църквата и прибавяше към нея тези, които се спасяваха. Това е резултата на онова духовно единство. Моето царство не произхожда от този свят. Не произхожда от този свят. Аз за това се родих и дойдох да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Той е царя на царете. Той е Господа на господарите. Неговия глас аз познавам, защото освен, че той е цар на царете и Господ на господарите, той е епископ на моята душа. Той е моя пастир. Той даде живота си за мен. Той познава мен. Той познава моето име. И аз познавам неговият глас. И аз вървя след него. И няма да тръгна след друг, защото познавам неговия глас. Защото неговият глас е гласът на истината. Скъпи приятели, както винаги, така и днес, към истината хората са малко. Множеството не е с истината. Затова и Господ каза, че трябва да влезем през вратата, която е тясна. И да вървим по тесния път. Царството на Бога няма широка врата. Царството на Бога има тясна врата. Царството на Бога има тесен път. И малцина са онези, които вървят по него. Но не чрез свои сили. Не сами, а единствено и само чрез Бога. Така че заставаме пред Бога и си казваме, Господи, днес, когато сме изкушени, днес, когато по някакъв начин сме предизвикани, напомни ни да знаем на кое царство сме граждани. Помогни ни да ходим в този път. Дай ни мъдростта. Помогни ни да имаме разум и най-вече любов. Защото едно от нещата, в които Божието царство се характеризира, е неговата любов. Любов, без която не можем. Любов, без която не можем да бъдем негови ученици. Любов, без която няма как да бъдем спасени.
Любов, без която няма как да продължим. Защото ние сме части от това царство заради неговата любов, а не заради привилегиите. Хората сменят своето гражданство заради привилегията. Кой сменя паспорта си само и само за да живее по-добре духовно? Кой отива в друга страна, видиш ли, за да стане по-духовен и по-добър инструмент на Бога? Всеки отива, за да носи по-хубави дрехи, да има по-голяма заплата. Не критикувам никого. Но кой сменя гражданството си, за да живее по-добър духовен живот? Моето царство не принадлежи от този свят. Амин. Нека да си помолим. Святи Боже, искаме да ти благодарим за тази чудесна възможност и днес да си припомним думите, които Господи Исус ти каза на Пилат. Боже, благодарни сме ти, че можем да бъдем част от това царство. Благодарни сме ти, че живеем чрез силата в това царство, което идва от тебе. И ти благодарим, че можем да бъдем чужденци и пришелци на този свят, защото пътуваме към друго място. Но пътувайки, ти си ни определил да бъдем твоята светлина в този свят. Ти си ни призовал да бъдем твоята сол. Толкова много са сравненията за това какъв трябва да бъде гражданин на твоето царство. Боже на силите, благодарим ти, че си записал своята конституция вътре в нас. Любов към тебе и към хората. И колко е в същото време простичко и колко силно и колко отговорно да знаем, че когато днес има толкова много съревнование, толкова много състезание, че можем да се подчиним в Твоите ръце. Че можем да знаем, Господи, че си с нас. Че няма да оставиш тези, които принадлежат на Тебе. Тези, които Те обичат. Тези, които Те следват с цялото си сърце. Боже на силите, помагай ни да слушаме Твоя глас, защото гласът ти е глас на истина. Благодарим Ти, че в моментите на изкушение, Татко, Ти чрез Духът си ни напомниш на кого принадлежим и кой плати цената, за да бъдем части на Това царство. Боже, молим Ти от сърце за родината ни. Молим Ти за България. Молим Ти за този народ. Боже, да го призоваваш чрез нашия живот. Да призоваваш хората към себе си по чудни и тайни начини, както и днес чухме. Защото Ти си любов. Ти имаш толкова богат инструментариум да докосваш хората и да ги призоваваш към себе си. Нека, Господи, да бъдем полезни и готови за Тебе да споделяме Евангелието такова каквото е. Пази ни, Господи, от тази гола и светска амбициозност да показваме кои сме. И ни помогни кротко и смирено да изживеем пътя си, живота си на тая земя. Ето словото ти ни съветва вашата кротост да бъде известна на всички. Господ е близо. Боже, помогни ни да приемем Твоята кротост и Твоето смирение, защото само тогава ще намерим покой на своите души. Помагай ни чрез любовта ти, Господи, да завладяваш повече и повече територии за царството ти в нашата страна. Искаме България благословена и се молим за нейното утвърждаване във вярата, да бъдат измъкнати нозете на всички наши сънародници от кълта и да бъдат поставени на тази канара Исус Христос. Да бъде вложена песен в устата им, както обещаваш, за да не млъкват душите им, за да се радваме заедно с тях и един ден, Господи, да те посрещнем. Боже святи, благодаря ти за тази възможност и днес да разсъждаваме върху Твоите думи. Моля ти за Твоето благоволение и милост към цялата църква на това място. Боже, да ги призоваваш към себе си, да бъдат граждани на Твоето царство и чрез тях да благославяш този град.
Боже, молим се и за Людмила, за съпругата му, за целия му дом. Молим се за всички служители, Отче, да ги благославиш и да ги водиш по пътя, защото пътят ти е път на истина и правда. Дръж ги в ръката си и им помагай в всяко Твое дело, Боже, за което си ги призовал. Татко, благодарим Ти, че можем да бъдем едно. Благодарим Ти, че можем да имаме едно сърце и една душа. И когато страдаме, страдаме заедно. Когато се радваме, радваме се заедно. Защото Господи си ни избрал да бъдем заедно. Понеже си определил да има благословение, живот до века. И всичко това ние молим в името на Исус, а славата отдаваме на Тебе, защото я заслужаваш. Амин. Амин. Господ да ни благослови.